Добре сме се събрали да се почерпим убаво за новата година. Ай, айде на здраве! На здраве! На здраве, на здраве! Да се пенем тук, защото от дома бабата и не дава. Тя е моята не дава. Всекал не. Всичките мъже сме били глупаци. Неверно. Има и Ергени. Има я. Абре, Генчо, ти що не се ожениш, бе? Някой път човек има нужда от жена, бе. Ти, като се допи, да не си купуваш кръчма. Ожениш, ожениш, защото там мъдостта без любов и капроя без цвети. Не мога да се намеря аз либика за мен. Що? Се на мама се и връзва косури. Ме намери с такава като майка си, бе. Намерих аз, ама тогава пък тати ни е реса. Айде да здраве. Да здраве се. Така, да видим сега как сте с главата.
Да. Депресия. Депресия? Да. Депресия. Това е диагнозата. Какво ще правим сега? Трябва да я превъзмогнете. Трябва така да намерите нови стимули в живота си. Как сте с социалните контакти? Седя си вкъщи. Да не излизате ли с момичета? Не. Как не? Не ви ли се иска? Па искам сама. Тогава защо не излизате с момичета? Ми жена ми не дава. Кога пия, по-оба не ставаш. Моля те, вземи ме. Къде е тази? Аз никъде не я находя. Вземи ме да стана твоя жена. Добре ли, ако та взема баща, ще даде ли сестра? Да. У нас голямата къща ще я даде ли? Да. А нивата там до старата круша ще я даде ли? Да. А двете биволите с каруцата? Да. Добре. Що, жениш ли за мен? Не. Ветрове, ветеле, бури се,
те пак на здраве за новата година! Ай, на здраве, на здраве, на здраве. Ай, ля. Ами дай, Кирчо, да ми кажеш нещо пък, може да знаеш? Урата за нова година се за щастие нарича. Какойто и нещо щастие. Абе, как да ти кажа? Като се оденеш, ще разбереш ти какойто той щастие. Ама че е късно да знаеш, че е късно. Абе, Денчо, добре си ти, добре. Млад, зелен, ерген. Куда ми? Пък аз съм на една такава възраст, дето още пенсия не ми дават. Жените вече не ми дават. То... Остаряга, Да. Ръцете ма болят. Зъбите ма болят, косата ми осеня. Ломбагото ма подпира. И свята ма боле. Бабрека ма удари право в окото. За нищо вече не ставам. Там... И дното ли бе не ми остана? Абе, дя Кирчо, кажи ми ти сега на мене, кои са жени по арми? Тези дет много говорят или другите? А, кой други бе? Ай, живи здраве! А пък тя работа, тя са на ардияни. Влизай. Кажи какво те води насам. Абе, докторе, абе да ти кажа, замъчил ме един въпрос от много време. Питай, ако мога ще ти кажа. Верно ли?
Докторе, ти си умен човек. Че? Здравето от пари не се купува. Абе, откъде ти дойде тази глупост на главата, бе? Абе, всичко ма боли, бе, сине. Дечко, той сърцето, бъбрека, капачката, много ма боли. Нищо ти няма дело, Кирчо. Що може ти издържаш на всичките тия болести? Аха. Кажи, барям, нека да ги спрем тези всичките болешки, бе. Ти се радвай, че те боли. Защото ако някоя сутрин се събудиш и нищо не те боли, тогава... Слушай сега. Ще ядеш по-помалко и по-начесто. О, ма докторе, тът малката пенсия... По-помалко... Може, арено. Ама по-начесто... Ако ме слушаш, до 100 години ще доживееш. Чекай, бе! Аз чупнах тутаката с година. Ето, виждаш ли? Точно за това ти говоря. Те трябва да извадим този зъб. А, не! Ние, доктора, страх, мой! Да налей една ракийка, така за... кураж. Добре, ракийка може! Ей! Жив да си, докторе! Да. И как е? Страх ли ви още? Ами, малко да. Ама, докторе, чуй да се, жив да се, да го ще ракете. Ай. Ей, как е? Добихте ли кураж сега? Че как? Толкова смело съм набрал, че само някой да ме пипне, откъсвам му главата като напили.
А! Ко стана, бре? Вчера взех заплата, днеска нямам нищо по джубовите. Мога ти на нас, ще изпихме, бе. Губа работа. Па аз си помислих, че съм я загубил някъде. Бре, нищо не си спомням от нощи. Ме. Ало, кътнатлия. Кътнатлия, голям кътнатлия. Аз си една нова година нищо не си спомнях. Ма добре, че виж, Шуря, да ни разкажи той цък, но и цък. Така... Палто не си спомня. Не е бол, тъй. Значи не е бол. Абе... Човекът пини, трябва да си спомня. Добре, това ма... Щото, ако вземеш вечерта, се самоубиш, на сутринта, хич нищо няма да помниш. А, ти мислиш, че бат ти е ни гоения. Адмак, като напия, нито ми няма. И как тъй? Е, тъй! Е, на оня ден, малко се бях отцепил, не много. Не. И съм застал на прага на кръсмата. Събуждам се. Нищо ми няма. Няма ми капака, няма ми кечията и гащите ми ги няма. Айде, натрай. Айде за няма. Друг пък ще ги има. Слушайте, кой каквото ще да казва, оболнещо си и пиенето. Абе, Генчо, ти знаеш ли каква е разликата между камилата и пиеницата? От деда знам, момчето. Не то сте младо, бе, от деда знай. Не знай, зато и ще му кажа. Да му кажа ли, дел Киро? Кажи му, то младо не знай. Значи, камилата може да работи цял месец без да пи. А пък пияницата може да пи цял месец без да работи. Come on!
жено. Ма ти готвиш, не готвиш. Ти будеш бре, пияницо. Как е голям? Да го пешо, да кловем прасенцето. Заклахме го така, добичето. Що тогава миришеш на ракия? Ти на кой искаш да ти мириш, ама? На прасе? Знаеш, толкова си ме ядосало, че ще туря ей такива рога! Тури ми, бе! Тури ми! То на лубав челяк, всичко му отива. Обратно беше. Отначало. Дай. Те ще го монтира. Али пак отначало. Замъчил ме. И че не ми го старцето и насреща. Аз съм сползвен литературата напред през вас. Какво продължа? То няма, свърши бе. Тя ще му оправим, една няма ти стегне. Щото съм много активен. Като активен въглед съм. Давай да си ходим. Ай, събирай така. Никой ми гледа си, аз си ходим, бе, хора.